взимайки продуктите и се усмихнати ни гледате с Илия, реално погледнато истината е, че ние сме чисто човешки същества, също като вас, и ние имаме своите силни и слаби моменти. Нищо, що е човешко, не ни е чуждо. Да се сещам за една прекрасна дама в едно от видеята, понеже се закашлях и реално погледнато тя каза: защо кашляш? Ами кашлям, кихам, ходя до тоалетната. Все неща, които реално погледнато са типични за всичките вас. Аз и Илия не сме по-различни от всички вас. И това, че взимаме добавките, не ни прави защитени от това или онова. Разликата е, че дори да имаме психологическо натоварване, т.е. натоварване на нервната система, стрес, напрежение, това, което правим е просто, че вдигаме капсулките АФА, защото те балансират нашата пней система и са за елексир за мозъка и нервната система. Тоест ние сме намерили пътя и начина, през който дори да имаме предизвикателства, минаваме по-леко. Другото, което исках така да ви споделя е, че случва ми се по някой път, въпреки че от отдавна не ми се е случвало, да имам своите сънища, следствие на разговори през хора. Не е леко, нали? Ти се натоварваш, приемаш човешките съдби, по някой път ми се случва трудно да заспя. Това, което правя отново, ставам, просто като го усетя, че съм пренапрегната, взимам си малко повече капсулки АФА и просто заспивам. И до сутринта просто имам непробуден сън, т.е. почива моята нервна система, мозъка ми като цяло. Другото, което исках да ви споделя е, че когато ние имаме предизвикателства и недоразумения, също като нормални хора, също като всички вас, естествено, че ни се случват предизвикателства най-различни в живота. Да ти се струши колата, нали, да ти гръмне бойлера, в смисъл да протече бойлера, да ти се развали телевизора, или съдомялната, или пералната, и всякакви предизвикателства. Ние сме нормални хора, също като вас. Това, което обаче сме се научили, че никой, абсолютно никой, не е длъжен през нашите проблеми да натоварваме хората. И е хубаво всички да се научим на това нещо. Така че усмихвайте се повече, зареждайте хората с положителна енергия. Между другото, независимо какво предизвикателство имаме, зависи начина, по който ще погледнем и ще възприемем ситуацията в момента. И повярвайте ми, колкото по-позитивно възприемеме това, което ни се случва, независимо какво предизвикателство имаме, някакси много по-бързо ни идва в мозъка действието, което трябва да предприемем, така, защото по-бързо да се справиме с предизвикателството, или се появяват хора и събития, които всъщност ни помагат за по-благотворното и бързо разрешаване на ситуацията. Така че, дори и проблеми да имате, приемайте ги с усмивка и си кажете: то е за добро. Защото аз силно вярвам, че каквото и да ни се случи в живота, всъщност наистина ни се случва за нашето най-висше благо и добро. Нашето и на цялото. Защото ние всички сме взаимосвързани. Сега щях да приключа, но се сещам, че скоро говорих с прекрасна дама, която беше толкова разочарована, защото си е счупила крака, защото се обездвижила. Реално погледнато в разговора с нея, тя всъщност се поинтересува от продуктите, пък така. Аз затова държим на обратната връзка с Илия. Задълбахме нещата, за да видим, защото на психологическа основа тя има сериозно предизвикателство също. И нещо, което аз си казах и го казвам на всички вас, и казах: виж какво, бъди благодарна, защото ти си паднала и си струшила крака. Обаче реално погледнато какво ще полежиш 3 месеца, айде напълнява си, това да бъде проблема. Но можеше въобще да те няма тук и сега на земята, защото можеше да паднеш и да се удариш много лошо. Така че нека бъдем благодарни за всичко, което ни се случва в живота. То е за добро. Ако ви харесва съдържанието, което публикуваме в страницата, можете да ни последвате. Ако имате пък нужда да поговорим относно казус, който имате в момента, относно вашето здравословно състояние, можете да се запишете горе в описанието в формата за абсолютно безплатна консултация с нас. Можете и да споделяте съдържанието, защото едно направено добро никога не е излишно. Усмихвайте се, бъдете благодарни за всичко, което имате в живота си, и благословени